Por Ô, falar tô alguma vendo. coisa, boa. Абсолютно. Въпреки че бях учетен, че човек се сета подвън, не успях да се спра с отбора на Аполо. Виж това, че О, колко да видим агресивен е сега. спела. Много важно, Ефеса, отбора на Нексус, това най-вероятно ще бъде втори рунд за отбора на Алто Ос. Тук Роки ще плантне бомбата. Виян двама човека с пистолети тук ще търсят своите Райдер, убийства. успял да намери А обаче Райдер калашник. успя да убие един човек на зелен, да вземе този калашник, който е много важен за него. Да видим все какво все пак ще успее да направи. Ще се огледа тук, той няма да успее повече да убие никой. И тук става вече големия въпрос дали Райдер с този малък армор ще успее да запази този калашник. Абсолютно. Наистина отново бърза, агресивна игра отвън за Outlaw. Само че рунда към до интереса и разбира се вниманието ми трябва да бъде насочен е именно следващия, защото тогава отбора на Nexus Gaming ще имат възможността да купят оръжия и отново да наблюдаваме тактически сблъсък между Yeah. двете Дали отбора. отбора на Nexus ще бъде агресивен, дали по зелено, дали по рампи. Да, мен ме интересува дали ще направят такива гласи. Да, оп, ето казвам го и това се нещо се случва. Да, веднага ще бъде Отива той в ръцете прехвърлено. на Райнер. Ви беше прехвърлено в ръцете на Excel, който явно е main опа на Да. отбора на Nexus. Така И си с първа почива. позиция за миг, той ще бъде изключително силен тук. Ще успее да покаже преди абсолютно всеки един друг играч на тази карта. На жалост там няма абсолютно никой за него. Виждате бътъна. Рискува всичко без армора, т.е. калашник за сметка на АВП-то, всички бомби и разбира се армор с краси на цел. Виждате, че обичат зелена отбора на Аполос, нещо, което мен лично доста ме изненадва. Абсолютно, виждате как се е разположил картата двата отбора. Абсолютно никакви изненади за който и да е. Сега позиция от страна само около 4 човека отвън, уважаеми зрители. Дали това няма да бъде Много Оуксело силен тук мидич. с такова убийство? Да, отчаяват се от един също се случва и за Райдър. Няма какво да правят, не успяха да влязат на зелено, да видим какво ще решат двамата играчи с Пелан и Ацелъл. Ацелъл ще успее да убие първия, ще бъде убит веднага от село на пътен друг. За него се слава Пел, обаче с Пелан успява да убие един Ало, и какъв тайминг тук размина цел. успя той да премине от другата страна на мид. Да видим от там какво ще реши да направи. Много важен рунд е също и за отбора на Алто, защото те нямат толкова много пари и ще трябва да се пазят, за да не правят ненужни екипи. Тук Спела ще успее да намери още един. Да видим дали това пък няма да е рунда за него. Ех, майко! Успя да убие трети и остава едно пред той. Кой ще изкара този рунд? Трябва да изтича 20 2 бомба. секунди остават. Село, дали ще се усети? Боже Господи, колко е далеч той, той е останал заедно. Абсолютно. Дали спява на 13 кръв няма да направи възможност? Едно в четвърт беше той. Слага си бомбата. Да видим как ще изиграе това. Хайде всички! Ще го обадим в отбора на Outlaws. Жителя. Как е било? Мислих ги фейла на гейм. Много напрежение още от самото начало на тази среща. Бим. Село. И спявам. Моля те. Българите. И такива емоции ще видите в мака. Твърде много време останах в село отвън, не мога да Давайте, разбера какво е, че... Аз с вас. Аз не знам дали видя човек, който... Дали видя спелон, когато ви дар към стълба. Може би разчиташе на това, че все пак спелон ще се върне. Ай, тук ме гледате. Аз опитам в живота ми е, я, тук когато мога да чакаш някой да се върне, той не се връща. Да, да, да видим тук много бърза игра от отбора на Outlaws. Да видим тази игра. И така. Както и да е, виждате, че къде се излязе от отбора на Outlaws, вече даже се бият. Между Рокинг тук с две убийства успява той. Също изгориха и други. Доста копто за отбора на Nexus, но е мал шанс да е рунд. Наистина, Спирон беше останал само на 20 кръв, въпреки всичко успя да изкара рунда, който може би се окаже изключително важен, защото, както знаете, трейд малко или много си е сити сайд карта. Абсолютно.
Не е толкова много към проценти, но все пак 60 към 40 не е малко. А виждате, че... Да много отново не решат да играят за отвън отбора на Outpost, тъй като наистина Райдер и Ксело правят страхотен сетъп на зелено. Отново виждаме 4 човека на отбора на Nexus. Абсолютно. През цялото време. О, тук Серия успява да спечели едно в едно двубоя с Аве Петата. Тук Косми успява да убие един. Няма какво да случи. 4 човека умират адски бързо. По 5 човека умират адски бързо отбора на Nexus. И това е Outpost. Няма обяснение, защото толкова хаотично бяхте положили. Може би това, че и този рунд, т.е. този рунд Nexus Game, Outpost ще играят бързо, така сте писали отбора от Румъния, защото до сега, когато играха бавно през зелено, момчетата от Румъния успяваха да вземат своето място, успяваха така да се концентрират върху мерницата си и успяваха да убият момчетата от Outpost. Но ето че Спелан даде команда да бъдат малко по-агресивни и веднага това даде резултат. 5-3 е той в полза на Outpost. Картата е трени за тези, които сега се включват. Добре дошли на Let's Play Spring 2017. За втори път се случва това нещо тук в JoyStation. За първи път обаче Let's Play е с международно участие, а то е Nexus Gaming срещу Outpost във втората полуфинална среща, защото на финала вече ги очаква отбора на iNation от Сърбия, където братовчеда на Нико. Не, брата. Брата на Нико. Брата на Нико. Да, да, все тази. Братовчед, брата от мен също. Да. You're not my friend. You're my cousin. Тъй, че... Мятат се флашове и излизат отбора на Outpost, решават да играят за А-бомба. Доста често предпочитава от тях. Тук Акселов ще успее да убие първи, няма да успее да стигне до Калашника, но успява да влезе на гъб, където Целия успява да го вникне. Още един гъб за него. Спаси им рунда по правния смисъл. Целия можеше да убие още право чест на тази традиция. Но за радост, новият Dragon Lord на Царя. Да. Това, което е по-интересно и което е стана, вижте разберете в Twitch. Сега толкова пятка. Но, както виждате, именно тези лунгове, които залагаш на пистолет, предимно тичаш да постреляш, а 5-7 не е от най-добрите оръжия за това нещо. Но малко по-добре. Серия успява да убие първи човек, който е в началото на рунда. Бъхте прави. Каква поредна Counter-Strike драма? 4-5. Още в първите 5 секунди за отбора на Nexus Gaming. Да, виждате Козмин къде се стримира, той събира, беше нацикан даже от него съотборник. Тук адски много информация събра той. Обаче виждате, че пък отбора на Outpost бързо сменя предавките и ще влязат на долна рампа, където се намира Ксен. Най-накрая малко екшен за него да видим успява да убие първия човек. Няма обаче да има сили за втория, където спелам. Успява много бързо да рефрагне този кил и всичко става в ръцете на двама от играчите на Nexus вече с 3 в 2 и този молотов просто направо разбива всички мечти с тази граната. Какво да кажем? Ви направиш от това на Nexus? Ще трябва да пазят отбора на Nexus. Абсолютно, нямат голям избор какво да направят. И така в игри и закачки навънка и навътре, ето че разликата в резултата между Nexus Gaming и Outpost на Бъбва и това ще стане 7-3 в полза на България. Ето фемата! Тук Ацело успява да бие. Все още показваме фемата. Вие обаче Райдър на другата позиция, където това ще последния път Калашник. Нека ги покажем. Ето тук ще спомним. Да, знаят ли те, пак това ще... Коментатори номер 1! Да, успяха да го бият. И това ще бъде, виждате, че отгора на Nexus имат пари заради лузър бонуса, който те получават. Да, лузър бонус те получават, понеже има 5 рунда. Да. Са взели победа на Outpost. Така че те купуват. Напомня ви, че сегашната мета в CS, да, има такова нещо като мета в CS. УМП-то е едно от най-силните оръжия в играта. Нещо, за което много хора се... Струва само 1200. Да, само 1200. Вие тук Райдер успява да убие първия заедно с Козмин, обаче Церия веднага връща това убийство. ПТН успява да убие Церия и взема това АВП, няма да успее обаче да убие Спелан, който при няколко рунда беше изключително важен точно в такава ситуация. Да видим дали той ще повтори това, което беше направил преди това. Партодис също е заедно с него да му удари едно рамо, дето се вика по-български. Да, ситуацията обаче този път е 3-2 в полза на Nexus Gaming. А виждаш къде се намира Спелан. Да, наистина той ще бъде най-важният играч, обаче усети се Козмин като че ли на къде отиват нещата. Да, виждате как са застанали играчите на отбора на Nexus.
Със сигурност той стана да изчака тук, спелът го вземе за протекшн. А, тук даже успя да убие един спел, също всичко става вече 1-2. Село този играч, който е кошмар за тях още от самото начало. Да видим дали ще продължи да бъде такъв. Успя да убие първи, 48 секунди остават за играча Спелън отново да клъчне. Дали той ще се превърне в герой? Да, трябва чуго обаче Спелън. Дали отново той ще бъде клъчмастъра за Outlaws от България? Да видим сега. Подозира Ксело какво се случва. Последния път пак бяха двамата 1-1. Да. Явно е просто писано два поредни пъти да бъдат 1-1 двамата играча. Видим. Наистина, тук по-железните нерви ще издържат. О, ето го. И Ксело като че ли. О, тук успял Спелън да бъде! И това ще бъде още рунд за отбора на Outlaws. Да, какво натиграваме? We Mind Games. Абсолютно. Боже, наистина, изключително качествен Counter-Strike тук от Вампира на GPT. Утре пак, приятели. На Let's Play. До утре. Spring 2017. Започва 12-ти рунд. 8-3 е резултата в полза на Outlaws. Nexus Gaming ще трябва да направят чудо, да вземат абсолютния максимум от този хаус, именно 8-7. Дали ще успеят да вземат 4 рунда и на рол, или Outlaws ще се саморазправят жестоко с тях на трейн, ще разберем в следващите няколко минути. Виждате какъв сетъп са избрали момчетка от България. Отново ще е отвън този път, обаче предвидам, че ще има смокове и гранати. Това е някакъв стандартен вън, защото при някакъв рунда отново бяха да стане точно по този начин. Един отгоре, един отдолу, два човека по рампи и един човек, който да хвърля по едно око на зелено, дали някой няма да набие, именно в целия с това ръпе. Здраво, тук той е залучен на позиция през стената за човек, евентуално на бил на хикс. И виждаш какво се случва веднага, каскадата става за отбора на Outlaws. Те се штурмват в атака, където трябва Село вече убива първия човек с тази скалата. Че са тук! Най-уникално събитие! Вием дали ще успеят да стоиш с отбора на Outlaws. Тук е Болдвин, успява да се помогне. Тук е Райдър, няма да успее. Райдър помага. Много, много силно отбора игра. Отбора на Outlaws. Най-яките бъдна души на Лев Прес Прин! Супермайя Трондерс! И направи ситуацията в полза. Така, продължава в ниве. Нека е за това, че има за едно от кубови дължи. Да, няма смисъл. Така. Това последно показване. Така, от пак. В същия начин. Така, отново тук е нас с... Сеса. Как си имаш това? Казва ми. Включите ми кадри. Добре! Къде ти може да няма да има пържоли с тук от да бие? Кадри. Последни. Я не какво цъкаш. Иха. Не ли цъката за... Ех, майко! Hello, boss. Hello,